Alright, we're releasing the scorpion. For the first time, he's being initiated. Okay, this time. He's becoming a part of our gang. Come on, he's going. Не иска да Come on, dude. Падни, бе! Oh, готово. There he is. Little buddy. Чакайте само. He's a part of us now. Oh, he's going in his house. Ah, good boy. Ти си на тъмничка. Те също ще спи. Това е хубаво да има такива неща, за да му е... да изчувства неговата миризма. Да, бе, да. Това е много епично с Марс, такова. Ски! Ей, излизай. Welcome home, beach. Welcome home. Да му дадем ли още едно штурче? Се притеснява, бе. Виж, веднага се признава. Аз казах, че Да, бе, не да. държи да има такова. Ма ти тръгна много малко да го правиш, братле, аз затова... Да, това беше. Я да го тупших отгоре с гиричката, че не баба. Еми, това е. Да, И да си скорпионче. beach is in the house.